Здравейте, хора! Сега ще ви кажа защо не ми дават да гърма пиратки. От случая миналото лято. Сега ще ви покажа случая миналото лято. Един момент. Това беше случая миналото лято. Зато и днес не ми дават да гърма пиратки. Погледнете, че двора ми е същия, да не кажете, че нещо съм преснимал от интернет. Ето го и моето доге. Ето, видяхте ли? Абсолютно същия двор. Така, това беше случая миналото лято. Това беше всичко от мен.